Закривам последното пленарно заседание на Четиридесет и третото народно събрание. Здравейте! Седмицата, в която удари последния звънец за 43-тото народно събрание, ще ви срещна с единствения социал-демократ в него – Георги Анастасов. Той е внук на Петър Анастасов, български депутат от първата половина на 20 век. Когато след промените открили архива на социал-демократа Петър Анастасов, в него имало бележка, в която пишало, че заклева своите наследници да не се занимават с политика. Гледайте ни, ще бъде интересен разговорът. Здравейте, господин Анастасов. Здравейте. Георги Анастасов е роден на 2 юни 1957 година в София. Завършил е Висшият икономически институт Карл Маркс, специалност икономика на промишлеността. Работил е като икономист, имал е свой собствен бизнес. От 2001 година до днес е депутат в 5 народни събрания. Бил е председател на партия Български социал-демократи от 2002 година до 2017. Социал-демократическата формация е в коалиция с БСП, Земеделците и Патриотите от 2000 година до сега. Внук е на депутата социал-демократ Петър Анастасов, който е бил съратник на Кръстю Пастухов и коалиционен партньор на Никола Петков. От 2001 година до сега Георги Анастасов е председател на фен-клуба на ЦСКА в Народното събрание. Благодаря за този разговор. И аз ви благодаря на вас. Може ли обаче да ми обясните защо предложихте той да се проведе точно до тези колони в Народното събрание? Защото тук имам един спомен, колкото и неприятен, толкова и мил за мен. Мил, защото е за моя дядо Петър Анастасов. А неприятен, защото тук е пребит пред тази колона. Той е бил депутат. Да, от български народен представител от 1927 година до 1949 година. На 5 юни 1947 година, когато отнемат имунитета на Никола Петков и когато влизат милиционери и го арестуват вътре в залата. Пленарна зала. Това е единствения случай, когато депутат е арестуван в пленарна зала. Няма такъв случай, като изключиме единствено Кромуел, когато вкарва армията вътре, и Наполеон, когато изгонва депутатите. Само това е третия случай, като влизат въоръжени сили. И когато излизат навънка всички депутати от опозицията, за да го защитат, за да не бъде пребит от така наречени възмутени яки млади мъже с тояги и сопи, застават около него почти всички народни представители от опозицията, български социал-демократи, земеделци, те са били в Съюз тогава, и точно пред тази колона ги нападат. Тук! Около тази колона, но точно на тази колона дядо ми го удрат с тоягата, след като у нас побой, сварят го на земята и след това изпада в несвяз и викат роднините, леля ми, татко ми, лека им пръс, баба ми, всичките, да дойдат да си го приберат. Взимат го, пристига в къщи, така свестява се. След това му получава един кръвоизлив в къщи от носа. И няколко часа след това обаче получава кръвоизлив в мозъка, който е много страшен. Те бързо тичат до болницата. И там в болницата ги питат, този човек да не би да е удран скоро или да е падал скоро. Те естествено не смеят да го кажат това нещо. Защото ако кажат, че е опозиционер, който е бит, няма обърна внимание лекарят. Казват, не, надали, може некъде в детството, ако е имало някакъв такъв случай. Те започват да се грижат за него и го спасяват. Но той не са посмяли да кажа, че е бил народен представител. След това се възстановява. Но следствие на този побой, 51-а година, изпада през август месец на тежка кома, която продължава над един месец в безсъзнание. След това се свестява и до кончината си декември 54-та година. На приливи и нотливи е в нормално състояние, той е в кома. Дядо ви Петър Анастасов е много изявен социал-демократ. Вие също сте социал-демократ. Да, такива сме, целият род сме такива. Но сте в групата на БСП Лява България. Може би БСП да са в нашата коалиция. Ние имаме... Първо искам да кажа, тези, че дядо... които
са наследници на тези, които някога са били дядови. Така ли е? Да. Но нека само се върна две думи да кажа за дядо ми. Той е бил, освен че е народен представител от 27-ма година, с едно малко прекъсване от 34-та до 37-ма година, когато забраняват партиите и разтурват парламента, има еднолична власт на цар Борис III, то след това пак става народен представител и така е до 49-та година. А що се касае до двете формации, това беше една безмислена война между тесните и широките социалисти, които сме ние. И когато се бият двама братя, двама роднини, най-жестоко се бият. Но пък и най-лесно трябва да си прощават. Затова ние решихме, беше жив още доктор Дертлиев, спомните си много добре, създаде Солунската четворка в Солун, когато за първи път се протегна ръка към БСП да има мир. Тогава беше председател Георги Първанов, в интерес на истината, и той направи много, за да се сложи край на безмислената 100-годишна война. Доктор Дертлиев, за съжаление, почина на 5 ноември 2000 година, но ние на 20 декември 2000 година подписахме безсрочно рамково споразумение за съвместно участие в избори, с което се сложи край на войната. Разкажете ми малко повече за вашия дядо Петър Анастасов. Той е роден символично през 1890 година, когато за нас е реално създадена социал-демократическата партия на българските социал-демократи, защото Янка Сакъзов през 1890 година в Казанлък създава първата социал-демократическа дружинка. И забележете, за първи път в политическата история, тогавашната, жена влиза в ръководството на партия. Дяде, но БСП казват, ние сме наследници на столетницата. Но аз на вас не ви забранявам да казвате, че сте родена на 2 юни 57 година. Ако решите, казвайте го. На Бузлуджа е създадена единствено само социал-демократическа партия. Доктор Атанас Москов 1000 пъти го е казвал. Ние не търсиме това, което ни разделя, трябва да търсиме това, което ни събира в интерес на хората на труда. Независимо от това на физическия или умствения, дали на наемният или на дребния и средния бизнес. Вие се смятате обаче за наследници на Янко Сакъзов, а не на Димитър Благоев. Защо? Ами защото Янко Сакъзов е нашият лидер. Той е реалният лидер. Той е съставил програмата на партията през 1890 година в Женева. Той е от женевските социал-демократи, заедно с Габровски, Балабанов и много други, сега да не ги изборявам, имена. Няма да ни стигне времето. И те правят програмата на партията в Женева. Много голямо влияние оказва Плеханов и Каоцки върху тази програма. Заимстват я преди всичко от германските социал-демократи и от френската на Жан Жорес. И тогава вече се връщат в България и започват да градат партията. За съжаление, когато е свикан конгреса на Бузлуджа, Янко Сакъзов е прият в болница в Букурещ и не присъства на конгрес. След това следващата година в Пловдив стига се до Крамоли, защото зад гърба му той не е избран като един от ръководителите, които да представляват партията в чужбина. И заради това се стига до разцеплението на Пловдивския конгрес на 2. 1893 година Янко Сакъзов заедно с Сава Раковски, наследника на Георги Сава Раковски, представляват партията на Вторият интернационал и там са приети българските социал-демократи за редовен пълноправен член. И от тогава до ден днешен сме се пълноправни членове. Затова свидетелстват и много поздравителни адреси. Например, на 120-годишната получихме поздравителни адреси от президента на Социинтерна, от генералния секретар на Социинтерна, от президента на партията на европейските социал-демократи ПЕС и от много други сестрински партии, така се наричат партиите помежду си. Това, което ми казахте в предварителния разговор, че Янко Сакъзов въвежда 8-часовия работен ден. Да, като обаче, забележете какво става, само да кажа, което мисля, че ще е интересно на зрителите. При това огромно разслоение в България, при тия 300 няколко партии, които съществуват. И когато отива Янко Сакъзов в 1893 година и казва, ние сме единствената реалната социал-демократическа партия в България. И тогава Каоцки, който председателства, Енгел се тежко болен и не може да дойде да седи в Лондон, обръща се Каоцки към него и казва: комрад Другарио Сакъзов,
колко социал-демократически партии има в България? И той гордо казва, две, ама ние сме истинската. Той казва, Угарев се Къзов, веднага да се обединявате двете партии, да станете една. И наистина следващата година се изпълнява поръката и 1894 година се обединяват и тогава за първи път, вижте, само 3 години след създаването на социал-демократите, двама български социал-демократи, български, подчертавам, широки социалисти, Янко Сакъзов и Габровски стават членове на българския парламент. Габровски 1911 година напуска партията, защото там влизат в лични крамоли. И изненадващо, 1894 година, същата тази година, в Дряново печелиме кметските избори, имаме кмет и мнозинство в Общинския съвет. Вие ми зададахте още един въпрос. Янко Сакъзов, 8-часовия работен ден. 1919 година, когато остава той министър на търговията, труда и така нататък, като е много дълго министерство, и предлага на Народното събрание да приемат 8-часовия работен ден, то тогава Народното събрание отхвърля неговото предложение. И тогава той силово, като министър, въвежда 8 часа, издава указ. Той са решение на Министерски съвет, предлага го и в България се въвежда 8-часовия работен ден. Аз мисля, че това сега е изключително много актуално за днешната обстановка, особено за фирми, частни фирми, така наречени в кавички чуждестранни инвеститори, които експлоатират българите по 10, 12, 14 часа. Говорим за шивачки, да не влиза в много детайли. Между другото, той е известен и с нещо много, Янко Сакъзов. Янко Сакъзов е известен и с неговата велика фраза. На България са нужни фабрики, но фабрики не да създават пролетариат, а да създават заможни българи с нормални доходи. Така че да живеят нормално, спокойно. Това също е актуално. И между другото, на неговото погребение 1941 година присъстват почти толкова хора, колкото после присъстват и на погребението на цар Борис III. Много интересно. Много силни прояви на социал-демокрацията в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Но днес, в 43-тия парламент, който се тръгва, има само един депутат социал-демократ и това сте вие. Защо? Много са причините. Отвсякъде има сили, които не желаят да има единна силна социал-демократическа формация. Няколко пъти ние сме предлагали и сме подписвали споразумение с други социал-демократически формации за единна формация, да създадем конфедерация. И аз много силно вярвам, че новият председател, който избрахме на 19 ноември на 50-тия юбилеен конгрес миналата година, ще продължи тази политика и ще направи истинска единна конфедерация, където всички ще бъдат равни. Страда, значи използва се личните интереси на определени хора, купуват се директно, според мен, друг начин няма, финансови интереси са, за да се раздробява толкова. Какво ни разделя? Има три принципа. Свобода, справедливост, солидарност. Това е социалистическият интернационал. Така казва. През това социалистическият интернационал е нещо като ООН за левите социал-демократически, социалистически и прогресивни партии. Той е единственият интернационал, който обхваща партии от всичките 5 континента в света. Над 140 държави участват с най-160 партии вътре в него, са представени. И той решава коя партия е социал-демократическа, коя е социалистическа и я признава. За сега има две. Ние, вече 124 години, БСП 14 години. След промяната, след 1989 година, социал-демокрацията ли беше основната заплаха за БСП? Бог да го прости, и професор Кръстю Петков ми разказа, че всъщност тогава идеята е била доктор Петър Дертлиев да бъде първия демократично предложен и избран президент. Но БСП са оплашили, че ще има отлив на гласове към социал-демокрацията и Желю Желев е наложен в последния момент. Вие какво знаете по този въпрос? И аз съм съвременник. За разлика от вас, когато сте много млади и сте била сигурно още бебе. Тогава доктор Дертлиев наистина беше най-обичаният политик в Съюза на демократичните сили. Без да се обиждат другите. Най-харизматичният, най-чаровният.
Неговото име беше име на икона. Социал-демокрацията ли беше гръбнака на създаващото се СДС? Ние и БЗРС Никола Петков. Двете формации. Другите партии, нали, те бяха повече елитарни партии от групи хора, но масовата ние имахме над 84 000 члена. Редовно записани с отчетен членски внос. Тогава, 91-а година. 84 000 члена. Доктор Дертлиев беше предложен от СДС за президент, който трябваше да бъде избран от Народното събрание. Няколко гласувания мина, но те не го исках. Тогава той каза прословутата фраза от трибуната: господа комунисти, вие обичате социал-демократите и ги подкрепяте, но може би ги подкрепяте само като както въжето подкрепя обесения. И това може би предизвика и голямото напрежение, но най-вече това, че ако доктор Петър Дертлиев беше станал президент, оплаката беше голяма, че БСДП щеше да стане една силна, мощна партия и тогава истинска лява партия, защото при нас до днешен няма да видите олигарси. И тази партия щеше да бъде заплаха за БСП. И затова те предпочетаха Желю Желев. И БСП? Всъщност лидери на БСП? Лилус. Аз не свързвам цялото БСП. Налагат много хора от БСП Желев харесваха доктор Дертлиев. И до ден днешен го харесват. Няма смисъл да ги изборявам. Такива лидери като Чавдар Кюранов са изпитвали огромно уважение, Георги Първанов, Пирински и така нататък. И респект са имали към него. Само да ви припомня, 2000-та година на 6 май, когато беше техният конгрес и произнесе неговата прословута реч за единството и за коалиционната култура, на която трябва да се отговарят и двете партии, най-вече БСП, защото коалиционната култура означава търси съюзник не само когато си слаб, но и когато си силен. Нали? Тогава го аплодираха. Много пъти прекъсваха речта им, въпреки че той казваше неща, които не бяха толкова лицеприятни. И всички изказаха огромна си благодарност на доейенът. Безспорен доейен на левицата беше. Но плахата беше голяма в Лилов и Луканов. Как щеше да изглежда прехода, ако не доктор Желев, а по-скоро доктор Петър Дертлиев беше станал първия президент? Щеше ли по някакъв начин да даде по-социален отпечатък върху нашия политически и обществен живот? Да, още ние направихме първата социал-демократическа програма, направихме 90-та година. И поискахме, ако спечелиме властта, да се направи обмяна на парите. Веднага, незабавна. И тогава щяха да бъдат тези скритите пари и пълна ревизия на външно-търговските дружества, които после по някакъв начин изчезнаха. Там бяха огромните суми, и чрез които се източваше бюджета на България. На второ място, приватизация като не е тази масова приватизация, която беше една пародия, а това на всеки български граждан се дадат тези 50 000 лева бонове за БДС и да се направи фондова борса, на която да играят. Фондова борса да играят. И вече всеки ще си прави сметката. Каква е ролята на президента за това какви процеси да се случват? Каква е ролята на доктор Желев? И каква би била на доктор Петър Дертлиев, ако той беше станал президент? Ами, президентът си има своите правомощия. Вие ги виждате. Оправданията, че нямат правомощия, ги разби още Георги Първанов. Плевналиев, няма да го коментирам, защото аз не коментирам институции. Не беше правил подходът, меко казано, на неговото президентстване. Аз вярвам, че сега избраният генерал Румен Радев наистина ще бъде президент и ще казва със своето поведение, ще оказва въздействие върху политическите и социалните процеси. Може ли да задава генерална посока президента? Разбира се, че може. Той има много права. Много права има. Назначава служебно правителство. Сега това служебно правителство може да сложи едни други основи, да провежда една друга политика, не само да организира изборите, а и до избирането на новия парламент, до избирането на новото правителство. Може да направи много полезни неща за България. На второ място, той участва в решаването на кадрови въпроси доста, както в съдебни, Висшия съдебен съвет има квота и така нататък, да не ги изброявам местата, които. Той има консултативен съвет за национална сигурност.
каква по-голяма национална сигурност от това да гарантираме на българина един нормален доход за живот? Живее в мизерия. Най-бедния. В началото на прехода социал-демократите сте в рамките на СДС. И имате доста депутати. До 91-ва година, да. Във Великото народно събрание сме заедно с други партии създадахме СДС. Имахме 26 велики народни представители. Каква вина чувствате вие за процесите, които се случиха по време на прехода? На успешните процеси, на успешната приватизация? Успешна за някой, разбира се. Вината за това, че не се приборихме и все още не можем да се пребориме с мутризацията на България. За това, че допуснахме чалгизирането на България, на младите хора. Хора, които се опитва да ги отблъсна, да им кажа, че политиката е нещо мръсно. А политиката това са те. Всеки човек по всяко време на денонощието говори за политика. Няма такъв човек, който да не говори или вкъщи, или в компанията. Говори се за няколко неща. За жени, за футбол и за политик. Ограбването на България, тази дива, безстопанствена, разграбването, тази криза, която се допусна да се ограбят спестяванията на българите 96-97 година, след това огромният обир 97-2001 година, който после продължи, но в едни по-меки форми. Тогава се раздаваха се предприятия, кремиковци за $1. Кремиковци обясняваха колко било на загуба. А не е на загуба. Това са само констатации. Вие как участвахте? Вие как задавахте на удобните въпроси? Вие как се опитвахте да коригирате правителството? Ние не бяхме в парламента и винаги доктор Дертлиев и партията ни е излизала с ясни позиции. След това в парламента сме се опитвали много пъти да наложим няколко неща. Първото това е, че трябва да се възстанови производството на България. На първо място. И да трябва да се дадат преференции за производителите. Тези, които разкриват производствени мощности. И назначават работници минимум 50% от бюрата по труда. Това задължително трябва да се направи. И тогава наистина ще има смисъл от инвестициите. И да ги освободиме 5 години от данък печалба. Защото на това място 0 лева ще му вземеш. Ако на това място построиш една фабрика и назначиш хора и ги вземеш от бюрото по труда, ти ще спестиш на държавата сумата и средства за социални помощи и така нататък. На второ място, аз се гордея с нещо, което ние, българските социал-демократи, направихме в предишния парламент, 42-то народно събрание. Направихме световна революция. Наложихме таван на годишния процент на разходите на потребителските кредити. Никъде в света няма. На лихвите има, другите... Но на ГПР никъде в света няма. И аз съм щастлив, че на 28 март 2014 година успяхме да го наложиме и изненадващото е, че от всички групи ни подкрепих. Това е нещо, което помогна на българите. Наложихме таванът 50%. Да не могат повече от 50% фирмите за бързи кредити да взимат под каквато и де форма допълнителни средства от хората. Примерно, ако вие вземете 1000 лева, повече от 1500 лева те не могат да ви вземат в края на годината. Сега, други въпрос е, че знам за разни трикове, когато, ако не дай си Боже, имате нужда от пари, отивате при някаква фирма за бързи кредити, искате 1000 лева и те, понеже казват, ще пишеме обаче, че сме ти дали 2000 лева и ти взимат 3000 лева. Сега това вече това няма закон, който да може да го промени. Няма такъв. Човек сам решава, избира себе си дали да бъде. 27 години след началото на прехода у нас бедността продължава да пъпли, да нараства. 44% казват от децата са в риск от бедност, което е стряскаща цифра. Дойде ли време, златното време за социал-демокрацията днес? Как разчитате примерно речта на президента Радев? Как разчитате речта, заявката на президента Тръмп? Ами ще започна отзад напред. Това, което чух от устата на президента Тръмп, се носи, че слушах Бърни Сандърс. Той е американският социал-демократ, който беше опонент на Хилари. Ако беше излезнал на изборите, не съм сигурен дали Тръмп щеше да спечели. Но това вече е факт.
Но Тръмп говори като социал-демократ. Говори за разкриване на работни места, говори за производствени мощности, нещо, което се радвам, че го говорят това от 99-та година, когато унищожиха производството в България. Говори за преференции и протекционизъм на собственото производство и на собственият бизнес, за да задържи хората си в щатите и производствените мощности да ги задържи в щатите. И говори за това, че хората по света не трябва да мизерстват. Ето, ние сме за също нещо. Три думи само ще кажа, които нас ни впечатлиха. Много от нещата, разбира се, от речета на Радев ни впечатли. И тук в залата, въпреки че имаше, меко казано, некоректно поведение на депутати срещу държавен глава. Какъвто и да е той. Никога не съм си позволявал да обиждам и да освирквам президент. Президентът е главата на нация. Дали ни харесва или не, но той е избран и той ни представлява пред света. Генерал Радев, онзи ден, когато беше пред паметника на издание войни, прочете своята реч или по-точно произнесе своята реч, каза три сакрални социал-демократически думи. Свобода, солидарност, справедливост. Три неща, които реално ги няма в България. Има свобода на словото. Но свобода на словото ли е, за да можеш да кажеш всичко каквото мислиш на работното си място? Или на другия ден ще има сбогуване с колектива, като в оня стар виц преди 10 ноември. Справедливост има ли, че днеска хората мизерстват, а други, които имат пари по един или друг начин, честно или нечестно спечелени, и ако нямат пари, не могат да изучат децата си, не могат да ги образоват, не могат здравето си да пазят по подобаващ начин. Справедливо ли е днес да продължава корупцията от най-горния до най-долният етаж? Ако преди 10 ноември беше корупцията по върховете, то сега е пропила всичко. От чистачката до върха. Това при цялото уважение към всяка професия, разбира се. Това са много важни ключови думи. Но генерал Радев каза нещо друго. Аз ще казвам малко думи. Повечето ще ги показвам с дела. Въпросът е какво да очакваме като дела от тук нататък и дали сам президента може да го постигне или трябва да има парламентарна подкрепа за редица от реформите и промените, които иска да направи. Ще я има ли? Както виждате, той каза три думи. Той не каза изречения, за да ги обяснява, както аз ги обяснявам в момента. Той каза трите думи. Той ще работи за свобода, справедливост и солидарност. Да сме солидарни към страданията на хората. Това беше третото. Но той ги каза само като три думи. Аз силно вярвам, че той като военен човек, дисциплиниран човек, ще изпълнява това, което е получил като заповед от народа. Защото според мен народа заповяда той да направи промяна. Да, всички казаха, ето сега ще видим как ще се стави служебния кабинет. Той заложи на либералите от НДСВ. Той не заложи на социал-демократи. Как разчитате състава на новия му служебен кабинет? Не бих казал, че е либерал. Той от всички, цялата гама, цялата палитра, практически генерал Радев е този, който ще решава политиката в бъдещето. Той много добре знае, че за да постигнеш справедливост и солидарност и по-добър живот на българите, то не може да стане с либерализъм. То е отречен. Либерализмът е, по принцип вече се отрича в света. Идва краят му. Така че сега ще е дошло времето за социалната демокрация. Социална сигурност за всеки, демократично общество и да се даде равен шанс на дребните и средните фирми да съществуват. Знаете ли, когато Симеон произнесе своята прословута реч за 80-те дни, 2001 година, тя също имаше така много силен социал-демократически патос. Но след това се оказа друго. Аз не искам да коментирам тези 800 дни, защото те се оказаха един балон. И никой в момента не съм чул в речта на генерал Радев, президента на България, да обещава нещо със срокове и със дни. Той ще действа в зависимост от възможностите, които му дава Конституцията и натиска, който ще оказва върху, и то конституционния натиск, който може да окаже върху правителството, върху парламента, със свои изявления.
Социалдемократите, на къде? Вие имате 2000-та година подписано споразумение безсрочно с БСП, че ще се явявате заедно на избори и ще си сътрудничите, но дали ще остане този формат? Ето Георги Първанов тези дни каза, коалиция за България вече не съществува. Под въпроса дали БСП Лява България ще остане в този вариант? Само едно ще ви кажа. От 1891 година до сега имаме е такъв куп договор и ги пазиме. Който иска, може да дойде да ги чете. Нито един договор ние не сме нарушили и не сме скъсали. В социнтерна има една група, която вие сте оглавявал, която има доста интересен предмет да се гарантира един точно така, базов нормален минимум. Доход, не базов. Това е различно от базовия доход, който предлагат в Западна Европа. Там с тях може да дискутираме и да намерим общото сечение. На конгреса 2015 година, не на конгреса, на консултативния съвет, пардон, 2015 година се прие нашето предложение за създаване на комитет, който да гарантира нормален доход на всеки жител на земята, който да му гарантира тези пет неща. А ние тези неща ги говорим в социинтерна може би 3 или 4 години. И това говори от трибуната на... И вие ръководихте тази група, да, която формулира година, този... Да, точно така. Минимален доход. Какво предложихте? Ето това е, да се създаде такъв комитет и да започне да работи тясно с ООН. Да, но дохода в България е един, дохода в Германия е друг, дохода във Франция е трети. Вижте, първо в Европа, в Европейския съюз, ние го предложихме това и в ПЕС. Светлана Елчева, освен, че е член на етичната комисия на социинтерна, само да обясня на вашите уважаеми зрители, че 15 човека от цял свят съставляват етичната комисия. Това е като изпълнителното бюро. 4 са от Европейския съюз. Единият е нашият представител на българските социалдемократи, Светлина Йолчева. Но тя предложи още през 2013 година да се работи за еднакви минимални доходи в страните от Европейския съюз. И понеже аз съм икономист и имаме сериозна икономическа група, експертна, ние не сме научни фантасти. Ние предложихме тази ножица, огромна ножица, между минималната работна заплата в България, респективно минималната пенсия в България и максималната работна заплата, респективно максималната пенсия в Люксембург, която сега е над 10 пъти, да се свие на 5 пъти. На първия етап. На втория етап на 3 пъти и когато му дойде време, пет пъти, заради. Дайте ми в пъти. Цифри, в числа. Сега ще ви кажа. Значи сега е, в пари, да, сега е 240 евро, да стане 480 евро. 480 евро минимална заплата в България. Минимална работна заплата. Веднага ние си даваме сметка, че това може да унищожи дребния и средния бизнес, свободните професии. Трудно ще ги ликвидира. И ние искаме от европейските фондове, така както направиха с Германия 90-та година и ги подпомогнаха за изравняване и доближаване на доходите от източна към западна Германия. Те не са изравнени и до ден днешен в източна Германия доходи са по-ниски, но там поне се намали много ножицата между източна и западна Германия и хората живеят нормално и естествено. Ние същото го искаме. Първата година и цяло това повишение на минималната заплата заедно с другите, там осигуровките и така нататък, да се поемат от солидарните фондове на Европейския съюз. Българина не е потъпче да има по-ниска заплата. Това, което работи западняка и българина, повярвайте, че качеството е едно и също. Може би от по-голям патриотизъм ще кажа, че българина е някакъв път и по-качествен. В момента се обсъжда въвеждане на минимална работна заплата за страните от еврозоната, след това и за останалите 28. Това в резултат на вашата инициатива ли? Ми не знае, бих се радвал да се го взели в предвид, защото то залегна в манифеста. И сега на последния консултативен съвет в Прага, по същият начин, влезна в програмните документи. Аз много благодаря за този разговор. По традиция, накрая винаги моля моя събеседник да зададе последния въпрос. Кого искате да попитате господин Анастасов и какво? Аз бих искал да се обърна към българите, че е време да разберат, че по мислене те са социал-демократи. И се обръщам към всичките така наречени социал-демократически формации. Дайте, забравете вождизмите на вашите лидери. Вие всичките, които сте почтени, нека се съберем в една силна конфедерация, която няма да е противовес в лявото,
а ще е паралелно в лявото, както искаше доктор Дертлиев, двете писти. Социал-демократическа и социалистическа. Благодаря много за това интервю. И аз ви благодаря.